Какви сте вие, бе? Ей! Видели се тук. Ушахтата се чух някой троп. Чухме, че го знахте. Я ги виде. Хайде да свършим. Нали без това? Не също. Я видех, Люси. Нали също е? Да влезем. Не, нали също без да се влиза хора, но също. Дай свет. Не, че влезем. Папа, клипа. Ей, бъд, сте и да ме оплашите, знаете, че ви фанеме, така че... През влизане само. Как така, ти ли си светил чако там? Да. Кой виде? Ей, тук някой оди, бе. Абе, там на децо, бе. Няма да бъдеш толкова много яко, бе. Тук са, бе. Некой срокаш, бе. Не, съм чако там, бе. Да. И аз съм бил от Залево низ тук, бе, човек. Сега съм... Аре, аз съм шпушка. Бие хермиди. Не умена. Стъпки има. Има. Май пресно следи, не. Следи, май няма. Вие моля светнете с нещо. Що я отивам напред, бе? Мене ме краква, не се отива. Точно. Не, че сме. Това Кене? Какво става, Люси? Фанахме те. Другите фанахте ли? Само къде си, бе? Да. То ме лъжи, там някой се сме. Дай, Мини! Дай! Ура, Мини, маля, Мини. Как ти кажеш, съм там ти... Нали без тука, бе, по страна. Не може да си къде ти е по страна. Я не видях телефона. Я го ще видя с телефона. Я съм видел, я не се изглежда, аз съм прикрито къде. Я тук. Така, ти хвала. Първо светна. И после бой ще дойде. Сега ще видя нагоре, Люси. Я ти как да мина оттам, като го фанем. Нагоре, ама аз мислих, че има някой оттам. Има 2 минути. Може да видим. Ей, добри сме, бе, тако. Остават двама. Без това по-добре. Нали без това да ме послали ти. Не сме казали без музика. Я не правя, без Според мен са дървете. без двор. Да. Мишо и Това не е Декс. двор. Не. Добре, аз съм. Двама дойдоха насам. Един отиде на там, двама са някъде тук. Да. Мишо и Декс са по дърветата. Я дай, яло сме. Дай ми този телефон, яло сме. Я знам къде са. Клето дървец. Божи. Може да се отишли от това здравно. Я сме. Гледаме на всека. Своя всеки бе да. О! Не ме интересува, я да гледам по дървец. Казах се, не ме интересува. Къде си? Чай видим това друго, че е скрито. Кой така? Виж се. Иде, бе! Гледай къде удиш. Не, ме заболя мъдата. Яо ги! Не съм. Къде ти дойдат тия, бе? Къде сте, бе? Къде сте? Викам, постави, викайте, айде! О! Да, викайте, спечелихме. О! Там чока. Как ти качи с това? Кой друг нарече свет? Ние откъде? Айде, я.